използвам нещо смесено между сумо и класическа тяга, тъй като не съм го правил, но причината да го включа в днешната тренировка е, че явно заради бягането по средата на гърба ми се получава нещо като нервна контракция понякога. Не знам от кого се получава, може да е някакво прищипване или някаква дискова херния за сега, но много отдавна не бях правил тяги. Продължавам да клякам, но специално тяги. И затова почвам с тази форма, все пак гърба ми да стои малко по-изправен, отколкото при класическата. Планирам да направя нещо от около 160-70 кг. Не повече, защото не съм дърпал отдавна. За тия, които не са гледали канала преди някъде, моето ниво е на около 250 ми била максималната тяга при 200 кле. Значи искам също да кажа между сериите. Намирам се в Flex Русе, залата на Мартин Русанов, за която ви споменах в началото на видеото. Ако имате път на сам, непременно минете да я видите, защото наистина улица са паната спорт и това не е пътя на Сочи. Карта съм си я платил с моите пари, всичко е както трябва. Не е спонсорирано, но избрах да тренирам тук, защото уредите наистина са много добре изчистени и работят. Само при Христомир Христов съм тренирал на такива. И плюс това има много лично пространство. Ако сте от Русе и се чуете зала, която да има много лично пространство, без да е претъпкана, това е вашето място. Сега обратно към тренировка. Така. Значи чакайте да видя сега това какво е. Това са 60, 80, 100 кг, ще добавя още малко, поне по-още не 20. Да, малко се поизхвърлях с тези 140 отдавна, но наистина е лост, е хлъзгър. Не лъжа, но все пак... Колко мога да тежа 140? Добре, втори опит. Значи, работа е там, че много се парзаля тази штанга. Ще дръпна тежестта на 120, за да мога да направя малко повторение. Нищо не ми се вижда равно или просто не съм дигал да. Избирам да бъде точно тяга, защото просто има най-голям коефициент на полезно действие. Още една седика да дръпна. Още една или дори две. Сега ще го измисля. Айде, let's go. Стъпвам на ширината на раменете. Поемам въздух в стомаха още преди да се наведа. Понякога го използвам смесен грип, понякога прав. Няма наистина значение. И гледам преди да тръгна, просто да активирам мускулите на латисимус. На гърба. Да пробвам защитата. Даже нарочно няма напълвам толкова, за да мога да не причиня нещо в долна част на гърба, като не си правил тяга отдавна, всеки път си гадно. Добре, сега разтоварвам тази хубавица и отивам да направя едно хоризонтално и едно вертикално дърпащо движение. Така че ако следвате програмата за днес, да тръгваме. Ти ще бъде следващото движение за гърба и да направим вертикално издърпване, просто за латисимуса и ще използваме и тези хватки, които имат най-разнообразни, как да кажа, да чакай да реши офаня в фокуса. Наистина уникално. Това мога да види човек само в зала на такъв човек, който дана се занимава. Това е първа серия, ще направя на две загряващи и след това две или три работни, ще го направя по усет. Тежестта в момента е 40 кг. Много реда. Предърпвам плешките една към друга. Почвам да работя само с тях. И прогресивно увеличавам с по около 10 кг, докато не достигна естествено до една моя десятка, да речем. И почвам да правя нещо, което преди не правях преди непрекъснато, стягах гърба и го разтягах, шатарно те беше казал. После обаче научно базиране неща, глупости и спрях, но мисля, че има полза от това цяло. Втора серия пак на същото тегло, може би за следващото ще сменя малко ръкхват, ще приближа, защото по-удобно. Добре, това сега ще е лето. Тук е момента да обърнете внимание, някой ще каже, не правиш цялото. Мога човек това се разтягава. И ето къде контрахира, аз мога да дръпна и още, но чувствам, че това е брахиалът. Разбирам го схематично, не точно, наистина го.
и мускула трябва непрекъснато да е попълнен. Ред. Най-много хора там бъркат. Защото мятат тежестта години наред и в крайна сметка нищо не става. Обаче, наистина ще сменя тежестта. Славам 65, не тежестта, а ще сменя хватката с много по-тясна, по-макефи, почивка. И сега с 65-ката е един нов опит правим. Дай да пробвам. Тук вече гледам десятка. Аха, това е по-натежава. Прибирам плешките, поемам въздух. Не случайно оставам звуците да ги чуете, защото мисля, че е много важно. Начинът по който дишате, защото много хора не дишат в правилно место. Изглежда много леко и не важно нещо, обаче е много важно, много, много важно нещо. Той го усетих добре и ще направя на 75, да речем, още на серия и почвам вертикално дърпа. Тук ще почна направо от 60, защото съм загрял. Не в същата равнина, но може да се смята все пак за загрявка, най-малко за бицепса. Обаче използвам същата тясна ръкохватка. По принцип обичам да ги въртя, но съм забелязал, че тесните ръкохватки по-добре ги усещам. Това е 55, ще го сложа на 65 за начало. Същите принципи, които спазвам тук. Още от тук, преди съм се разгънал, вече набирам гърба. Ап. Ап. Вижте колко се движи. Само тук го усещам. Ап. Опъва го. Ап. Ап. Даже то обясняе напълнение и малко стана възпрекален. Тук няма да сменям тежестта, обаче искам да забележиш как още веднъж работи гърба при самото вземане. Ето кога имам пред. Още от тук го дърпам. И първото нещо, което правя, първо активирам гърба. След това с задържан с кръстен мускул. Бум. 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 Три. Гърдите напред. Лас. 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 Лъс! Лъс! Тук малко за камерата се напълня. В принцип не се напълня толкова. 7.34. Някакво разтягащо движение трябва да направя и мисля, че трябва да тръгвам. Просто семейни задължения и се оказва, че все повече и повече трябва да записвам видеа в залата. Ако този формат на видеа ви харесва с някакви типови идеи, опит, който мога да споделя, кажете ми, наистина ще бъде по-лесно да правя някои от тях, докато създавам другото съдържание, което няма повече време. Но честно да ви кажа, мисля, че с това мога да бъда най-полезен, освен с проучването на нещата, които споделям, тъй като 26 години опит са доста време. Добре, той, което казвах е, че няма как да минем без набиране. Мисля, че прищипването в гърба ми се получава точно от него. Независимо, че долу-горе го правя с хубава форма и сега ще ви демонстрирам. Който мисля да почва да завижда, сега е момент. Чух си ли как изпокарам? Брутално. Не знам, мисля, че прекалено много се огъвам гърба и зато и се случва. Често да кажа, не съм сигурен. Но като ми стане, ми става за два дни. Не на първия, а на втория ден. Някаква невралгия по средата на гърба. Абе, старост не радост. Но поддържам форма, не се давам. Някой малък, ако мисля, че има печен, за да се пробвам. И това ми беше тренировката за днес. Надявам се, че е била полезна по някакъв начин. Ако не, очаквам да видя коментарите и виждате дали с облекалането, което е супер и страшно. Ако имате път през Русия, заповядайте да видите залата, мисля, че няма съжалявате. Това беше за днешното видео и бай! Както казвате, ако не си под на финската, не се тренирам. Час и половина по-късно заснех видеото и много се кефя, защото просто не ми остава време. С жена ми, която е от София в Русия, с детето, мога да се справят и никой не му пука за фитнес, а пока с момчета и момичета имам да качвам видеа. Така че ако някой е чакал видеото, обаче не се е появило, това е. И мисля, че наистина тези видеа с работа в залата, с някакви идеи, които ми хумнат и мога да ви споделя да продължите вашия
растеш и да започнете да виждате различни места, защото както казах, доста ще пътува. Най-вероятно ще бъдат бележки на канала. Знам, казах ви за това да обикалям по различни зали, да правя видеа за тях, обаче е много по-трудно. Трябва да взема някой с мене, къде е то с някой. Трябва да всяка зала да се говори по-отделно. Това много, много променя нещата. Но да не го удължавам. Видяхте тренировката за гръб. Какво представлява? Разбира се, това не е тренировка в някаква фаза, в която изграждам. Сега се опитвам да изчиствам. И като казвам, опитвам, просто се стремя да ям чисто или малко. И двете. Честно казвам, в който град да съм, не минават и 10 минути без някой да ме разпознават в канала, което е, как да кажа, много приятно. И ви благодаря, че се престрашавате и казвате здрасти, с всеки съм поговорил. Разменили сме, така че ако някъде се видим на живо, задайте си въпроса или просто кажете здрасти. Аз тям преживявам, че мъжете подчехал, така се трябва да се бърза. Ай, до следващия път, бай!